Здравейте, момичета! Днешният ни урок ще е за взаимоотношенията между мъжа и жената. Взехме много неща и се надявам да започвате да сглобявате малко по малко картината на това, коя съм аз, какво искам за себе си, как съм устроена, как реагирам, как функционирам, за да можете да ги наслагвате тези неща и да ги прилагате и в връзките си. Всъщност обаче разбирам колко е трудно в днешното време на промяна, на динамика. Сега, когато се руши този модел, чисто статичния на съпружеската връзка и на отговорността, по-скоро ролята съпруг-съпруга, когато вече имаме много други названия, когато се съберат един мъж и една жена да живеят. И това води до много нестабилност, много несигурност в взаимоотношенията. Но, мисля, че всички ние влизаме в тези взаимоотношения с една единствена цел. Да бъдем щастливи, да се чувстваме добре. Може би всъщност жените влизаме в връзките си по този начин. В главата си имаме някакъв изграден модел, който искаме по този начин да функционира нашата връзка, без обаче да сме обявили на човека до нас как си представяме ние тези неща. И така, за да търсим отговора защо съм нещастна или защо съм щастлива, е добре малко да си задаваме въпроси. И то такива, които не касаят само нас, ами да започнем да си задаваме въпроси, които са свързани с човека до нас. В този урок ще имате малко повече домашно, ще имате малко повече самостоятелна работа, защото аз не знам в какви взаимоотношения сте вие, но могат да ви насочат къде да търсите отговорите, за да започнете да получавате това удовлетворение, с което искате да живеете, да започнете да опознавате, може би, на ново човека до вас, защото какво се случва? През моя опит, вече почти на 30 години с мъжа ми, минахме през много фази. Естествено, първата на влюбените гугутки, идеалните образи, той към мен, аз към него, после появата на детето, връзката на родителите, неговите, моите. Всички тези неща, всички тези ситуации влияят върху взаимоотношенията между мъжа и жената. По-късно, когато се натрупа голяма доза разочарование, и то не от това какво прави човека до нас, а от това какво сме си мислили ние, че трябва да изглежда и какво всъщност е направил той. И тогава идва следващия етап от връзката и тази връзка става токсична за двамата, защото реално започвате да се гледате през негативите си. Той не прави това, тя не прави това, тя преди правеше това, той преди правеше това, но всеки живее сам със себе си, със своя негатив. А много добре знаете, че когато живеем с този негатив, той започва да се насъбира, както си говорихме, нашият организъм е един резервоар. И там се насъбират тези емоции. И когато се насъбере достатъчно негатив, гняв, разочарование към другия, ние започваме да виждаме и да живеем през тази призма и реално този човек е станал съвсем различен. И си казваме, няма как да го обичам. Той не е това, което аз исках. Той се промени. Но искам да ви кажа, че да, една част от това е вярно, той се е променил, но не забравяйте, че във връзката има динамика и ние също се променяме. Така че, за да ви подтикна към търсене на отговори, да стигнете до вашето щастие или да огледате връзката си през призмата, която искате, т.е. този човек той ли е за мен? Ако в момента сте в такъв етап, в който той не ви харесва, дразни ви с някакви неща, започнете да си задавате такива едни въпроси. Познавам ли човека до мен? Кой е той? Какво харесва, а какво не харесва? Какво прави за мен, без да го карам, а аз това не го забелязвам? Добре е да си отговорите на тези въпроси, защото се оказва, че във времето
застиваме в онази фаза, която помним, там не е било най-хубаво и искаме да я пренесем в живота си и сега. Но виждате, че връзката ние живеем всеки ден, нещо се случва, имаме деца, искаме да се развиваме като личности, искаме да направим бизнес, сменяме една кариера с друга и всичкото това се отразява като динамика и на взаимоотношенията ни. Защо си мислите, че човека до вас е останал същия? Няма как. Но тъй като ние искаме да сме щастливи, трябва да се постараем да опознаем този човек по нов начин, през сегашното си аз. Вижте къде сте застинали, на кой етап от връзката си сте застинали. Ако имате дългогодишна връзка, ако пък нямате, вижте какво за вас представлява към този момент тази връзка. Този човек вие познавате ли го? Защото така както искате той да се отнася към вас и да ви познава, мили момичета, този човек отсреща е жив. Това същество има същите терзания като нас, има същите болки, същите проблеми, но с една малка разлика. Ние жените сме устроени така, че да си кажем какъв ни е проблема, а те са устроени обратно. Да се съберат и да мълчат. И ето ви първия раздор във взаимоотношенията. Той не казва нищо. Той мълчи постоянно. И тогава ние започваме да си мислим, щом той мълчи, значи крие нещо. Не, чиста физиология. В този момент мъжът има нужда да се събере и да преосмисли как да постъпи. А в същия този момент жената има нужда да го изговори, да излезе на преден план, някой да я чуе и дори да не я чува, тя сама да се чува, когато говори. Случвало ли ви се да влезете в кухнята и да си мърморите нещо преди да сготвите някоя манджа? Защо? Защото искате да чуете дали рецептата да преговорите наново или да си казвате, сега пак къде го сложих това нещо? Или, коя тенджера да взема? Може би просто го правим неосъзнато, но това е чиста физиология на женската същност. И така, още един момент, в който може да изследвате. Какво искам от връзката си с човека до мен? Много е важно. Искате любов или искате секс? Искате пари, такива, които той да покрива всички нужди в къщата, или искате пари, които той да ви дава на ръка? Искате внимание. Как искате това внимание да бъде проявено към вас? Искате той да ви защитава, да се чувствате сигурна. Как? Напишете тези неща, защото за всяка една от нас това, което изброявам, е по различен начин. Запишете вашето. Искате той да разговаря повече с вас. Как, къде, кога, на какви теми? Искате той да ви издържа? Или просто искате да се чувствате сигурна в неговото поле? Как? По какъв начин? И запишете тези неща, за да имате ясен индикатор как разбирате, че имате или нямате това, за което си мечтаете, точно с този мъж до вас. Връзките се градят всеки ден. Връзките се преживяват, преосмислят, преоценяват след всяко едно нещо, което се е случило. От моя житейски опит това мога да ви кажа. Да, мога да кажа, че в момента живея щастливо с мъжа ми. По начина, по който аз разбирам щастието. По начина, по който аз си представям как искам той да се отнася към мен. Преди, когато се чувствах нещастна, това беше обърнато навън. Как изглежда семейството на съседите? Моя мъж не е така. Значи съм нещастна. Той не прави като комшията. Той не прави като еди си кой. Това, ако сравнявате вашия мъж с някой друг, е голяма грешка. Трябва да го сравнявате или просто да търсите такива качества в него, които да харесват на вас. Може да направите още едно упражнение.
Да се върнете в първата фаза, когато сте се запознали. И да търсите. Кое е това нещо, с което той ме спечели? Какво беше това, което мен ме привлече към него? Как се чувствах тогава? Какво правеше той за мен в тези моменти? Запишете си ги. Всичко това съм го преработила за себе си. Имаше моменти, в които се чувствах много зле, защото бях на прага на разделата. Защото си през цялото време го сравнявах с някой друг и си мислех, че това не е човека, за който съм се оженила. И да, той не е човека, за който съм се оженила, защото съм се оженила, когато той е бил на 27, а сега е на 55. Не е същия човек. Абсолютно нормално е това. Затова трябва да бъдем адекватни на ситуацията в момента, на живота си в момента. За да имаме, мога така да кажа, рецепта за щастие, ние трябва да имаме съставляващите на щастието. И те трябва да бъдат лично наши. Кои са тези неща, които аз искам от мъжа до мен и как ще разбера, че той ми ги е дал или не ми ги е дал. И още нещо, много важно. В днешното време, когато се променя енергетиката, когато всичко отвън започва да бушува, е много важно вие да контролирате мислите си. В какъв аспект? В това какво мислите за човека до вас. Защото това, което вие мислите, несъзнателно го изговаряте, а съвсем неосъзнато вашето тяло, т.е. езика, с който говори вашето тяло, това са вашите жестове, това е вашето отношение към него в дадена ситуация. Всичко това се проектира. Вие си съзнателно си мислите, че нищо не сте казали, нищо не сте направили. Но ние, хората, сме енергоинформационни същности. И щом аз съм такава, значи и той е такъв. Което какво означава? Щом аз мога да усетя, че той в един момент или ме лъже, или не му е добре, значи той по същия начин може да улови тези сигнали. И не е нужно вие да му казвате, че сте му сърдита, той да го усети. Не е нужно вие да му казвате, че го мразите в този момент. Той ще го усети. И това е нещо, което аз, осъзнавайки, започнах да контролирам мислите си. И вече, знаейки какво искам от него, като отношение към мен, започнах да го проектирам. Как? Ами това е творението, за което си говорим. Да видите човека до вас в мислите си по начина, по който искате да го видите. Аз много исках мъжа ми да пазарува. Толкова дълго време съм пазарувала сама, защото той ми излизаше с номера. Не мога да те търпя и не мога да ходя по магазините и да те трая как ми самоткаш. И аз реших, че приех това просто като категорично не и улових торбите като една българска жена, започнах да пазарувам сама. И в един момент сега си казах, ама аз това искам да го променя, искам той да почне да пазарува. И започнах да визуализирам това. Как се случва това? Лягам си, затварям си очите и си представям как той се прибира, щастлив, усмихнат, напазарувал е, отишъл в еди си кой магазин, как носи неща, които на мен ми харесват. Дори ми се обажда да пита дали имам нужда от нещо. И искам да ви кажа, че само в рамките на 10 дни това започна да се случва. Аз не съм му го казала, но аз го проектирах. Проектирах и това, колко щастлива се чувствам, когато чуя той да отключва, излизам, изразявам възхищение. О, ти си бил, да кажем, в магазина. О, браво, сетил си се и за това. Нашите мъже имат нужда от окуражаване, а ние забравяме за това. Съвременната еманципирана жена знае всичко и може всичко сама. Факт. Но затова има и толкова разрушени връзки или изобщо несъществуващи връзки.
Това, че съм му казала и съм изразила възхищение, не означава, че съм се държала с него като с малко дете. Не. Всичко, което изразявам, е от позицията на съпруга, подкрепеща своя съпруг. Говорихме вече в един от уроците за това, каква е ролята на съпругата, ролята на съпруга и как си взаимодействаме помежду си. Така че внимавайте как излъчвате вашите мисли чрез вашите думи, чрез вашето поведение. Това е много важно. И не на последно място, искам да ви кажа, че има йерархия в общуването. Такава, която ние българите, може би и на друго място, но знам, че в България много често срещана практика да пренебрегнем тази йерархия. Защото си мислим, че като жени сме много по... как да кажа... Много често изразяваме майчинската си същност, вместо да останем в ролята на жена. Ролята на жена какво означава? Жената играе няколко роли. Моето физическо тяло, аз, Анета, имам няколко роли в този живот. И преди да стана майка, съм била съпруга. Така че сега ще ви кажа реда, по който трябва да общуваме и да отделяме време и внимание на хората около нас. Най-много внимание е нужно да отделяме на мъжа до нас, на нашия съпруг. Тогава ние се проявяваме в чисто женската си същност. След това идват децата, защото те ще бъдат по-малко време с нас. И тогава ние проявяваме ролята на майка спрямо децата си. На трето място в тази йерархия идват нашите родители. Колкото повече живеем, толкова по-малко време е нужно да отделяме на родителите си. След това идват нашите колеги, с които взаимодействаме, и после идват нашите приятели. Ако някъде при вас има обърканост, разместване в позициите на тази йерархия, може би и затова имате и проблем във връзката си с мъжа до вас. Много е важно как, кога, колко внимание и време отделяте на тези хора във вашия живот. Защото ако започнете да отделяте повече време на децата си, след това дойде майка ви, след това дойдат колегите и вие в рамките на 24 часа общувате с мъжа си само някакви 1-2 минути, купили хляб, платили сметките, вие нямате връзка. Вие нямате общуване. Затова преразгледайте вашите взаимоотношения. С кой, как и кога общувам. Тук в съвременния свят си мислим, че когато сме дигнали телефона и говорим с майка си, докато бъркаме манджата, ние всъщност не отнемаме време и не крадем време от някой друг. Напротив, вече говорихме за това, че в днешно време вниманието управлява всичко. Там, където е вниманието, там е нашата енергия. И всъщност, докато вие си говорите с майка си по телефона, вашето внимание е при майка ви, а не в тенджерата. Така че, след всички тези знания, които събрахте тук в училището, се надявам да заглобите вашата картина и да отговорите на всички тези въпроси, които днес така ви подсказах, за да видите къде, на какъв етап се намира вашата връзка, какви желания имате вие, какво искате да получите от нея, къде в йерархията на общуването се намира вашия мъж и как вие проектирате вашите мисли върху общуването си с него вербално и невербално. Надявам се да успеете да минете през всичко това и в четвъртък да дадете обратна връзка, да направим общуването си максимално по-полезно и да бъдем взаимно даващи си и обогатяващи се в споделянията си.